Поздравления и честит! Благодаря и на вас също. Смятам, че изиграхме един страхотен матч. Показахме, че можем да играем под напрежение, когато е важно да се извоюваме победата. Момичетата спазиха почти на 100% това, което бяхме казали и затова се получи играта. Вчера казахте, че са били малко сковани, днес нямаше и помен от такова нещо. Мисля, че пак имаше, но го преодоляхме по-бързо. То винаги ще има сковано, защото всеки се бори с евентуалните очаквания, нали, от резултатите, които трябва да даде сам за себе си и за отбора, така че мисля, че това винаги ще им тежи и това е красотата на играта. Толкото по-бързо го преодолява, толкова по-добре. И все пак доволен ли сте, че поне като резултат постигнахте програма максимум? Първите два мача победи и класират. Щастлив съм, просто и съм много щастлив и за тях. За нашия отбор, за екипа и за хората, които ни подкрепят в залата и за федерацията, абсолютно всички. Благодаря ви!